И Коста хора, съм Спартак БГ и днес играем на Майнкрафт с Мини 80 БГ. И играем на какъв мап, който... Мега дропър 5. Мега дропър 5? 5 дропъра. Само 5! Ани, къде съм? Кьопне. Къде съм за Бог? Падният мапа. Да не си И... да, беше в тавана. Къде си? Ето, за теб си. Айде, да дропър. Почете ли всичките билки? Да. Това е левел 1. Това е левел 1. Аре, левел 1. О, мега трудня! Ако можехме да сетваме спаун. Аз мога! Бискам се. Идваш ли? Аз идвам. Аз вече съм там. Къде си? На левел 1. На левел 1. Чакай, ще дойда. Аз качам. Не, чакай един още. Но пак ще скочи. Мега добрия. Я умри. Yes! Умри! Как? Не знам как. Подни от мапа, подни от там. Подни. Чакай. Подай, долу, подай. Първия лево го минах. Пара. Мега дропър. Сега искам двамата първи левел пак. Добре. Мина ли го? Виж ме. Скака. Аз ще читна на тебе, чакай. Схакът съм, да. Чакай, ще читна, Чакай, искам още веднъж да го мина. Не, изчакай, ма. Ама мега добрия дропър. Аре, престани. Третия път го минах. Къде си? После на петия левел, когато го завършим, съпим. Добре, ама читна. Ще видим дали можем да си ги инчантнем. Аре, левел 1. И бах ти тъпото нещо. Как го мина? Баш. Вали, аз паднах. Хора, тотални фейлове. Майче, знам как се казва! Мега много фейлове. Аз как го направих тъй лесно, бе? Ти къде скочи от средата ли мина? Чакай, къде си? Не! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Виж къде съм аз. Оттам. Бе. Виж Чакай, откъде не скачи трябва. още. Виж откъде трябва. Знаеш Тук е ли? средата. Знаеш как са го правят пълнолистите? Абе, Чойтър! Ще използваме водата за спешни случаи. Да, ако не можем да минем мапа, ама аз го минах веднъж. Ей, ако натиснеш бутона, значи че съм минал мапа. Аз съм го минал. Да, не е честно! И после паднах от това рода и вече съм на втори левел. Почти! Аз те чакам на втория левел. Мина го! С Чойт. Не, скочил. Я, кочи. Втори левел. Копчи, падам! Чакам то на втория левел. Идвам. Хора, да ни кажете, че сме 4. Добре, читнах първото ниво. Сега второто да видим какво ще. Мега трудното.
Ела да Това ли видиш, ще кликни. Кликни. Чакай. Това ще е мега трудно. Ужас. Да? Защо? Поне